Здравейте хора, аз съм Фредс БГ и това е инфоклип, в който ще кажа кога ще снимаме, на какви игри, на кои игри ще има поредица. Значи снимаме на CSGO, на Left 4 Dead с Slender, на Garry's Mod там, Amazing Spider-Man, ще снимаме двамата с Крис. Но той сега не е тук. Ще снимаме също на Goat Simulator, на Sleeping Dogs, но те двете игри са кракнати, ще снимаме с Крис, защото е един вид Slender, няма много силен комп. Ще играем също някой път на Мъта, ще играем на Гота, от типа на Йо, на Minecraft, на Turnet и на Terraria. Да, това са игрите, които ще снимаме. И сега казвам на които ще има поредица. На CSGO ще има, на Left 4 Dead, на Amazing Spider-Man, на Goat Simulator, на Sleeping Dogs, на Sam, на Minecraft, на EO, на Turnet. Да, това са игрите, които ще има поредица, на другите рядко ще снимам. И на Amazing Spider-Man, ако не съм казал, ще има. Ще снимаме който когато може. Ако сте разбрали видеото, може да лайкнете, да се абонирате за мен, да оставите по един коментар. И да, хора, аз бях Фредс БГ и чао!